Здравейте, приятели! Днес ще говорим за противоборството на Русия и Украина в Африка. Нещо, което се развива през последните няколко седмици най-малко. Ако трябва да сме точни, имаше информация за сблъсък на техни военни групи още когато започнаха сраженията в Судан, но сега вече всичко е доста по-изкристализирало. Стигна се до прекъсване на отношенията между Мали и Украина, в последствие и Нигер и Украина. Като имаме предвид, че тук става дума за пълно прекратяване на дипломатическите връзки, как се отразява всичко това на глобалната картина? Защото тук има един интересен момент, че точно тези противоречия между африканските страни и Украина доведоха. До влушаване и на връзките на някои европейски държави с африканските страни. Как въобще ще се развият събитията от тук нататък? В каква посока отива всичко и в Африка, и в по-глобалния масштаб? Как ще се отрази на международните отношения този сблъсък на Русия и Украина в Черния континент? Ето, всичко това ще говорим днес. Както виждате, сме на едно много хубаво място. Качихме се на Витуша. В вчерашния ден имахме много оплаквания за качеството на картината. Напълно логично в този случай, тъй като снимахме с телефон, след като голяма част от техниката ни рязко отказа може би повлияна от Google и примера, който дава. Слава Богу, YouTube все още продължава да крета и заради това имате възможността да ни гледате. А пък за да не изпускате тая възможност, не забравяйте да се абонирате за канала ни, както в YouTube, така и той в Telegram, защото точно по тази тема африканската до момента преди всичко сме писали в Telegram. Продължаваме с малко предистория, за да стигнем до развитието на събитията в момента. Какво имам предвид под това? В настоящото време се провежда голямата военна изложба армия 24 в Русия и там има изключително много чуждестранни делегации. Африканските са много съществена част от общата картинка и включително бе обявено, че ще има подписване на различни договори та и за тях ще ви разкажем за какво става дума. Сега пускам тряско малко да потича на свобода, да изяде някой елен тук. А между другото, не се шегувам, имайте предвид, че гръм съм го губил по този начин. Да подгони едни сърни и тичах из Витоша в продължение на доста часове. Но да, да се върнем към Африка. Всъщност цялата история тръгна с едно нападение, което на пръв поглед нямаше нищо общо с войната в Русия и Украина. Но в последствие се разви точно в тая посока. Става дума за 26 юли, когато предполагам, че всички сте чули, имаше една колона на Малийската армия, която беше се насочила на север към границата с Алжир, за да се бори с тамошните бунтовници, свързани с организацията на туарегите Азават и вследствие на координация между туарегите и части от местните структури на Алкайда се стигна до обкръжаване на тая колона и нейното практически пълно унищожаване. Оказа се, че сред тези военни голямата част са били наемници, руснаци, от бившата компания Вагнер, поне това, което е останало от нея. Те в голямата си част работят там, на място в Африка. Тук няма да се впускам в подробности колко души загинаха, как е била конкретно унищожена тая колона. Важното е как се развиха от там нататък нещата, защото се оказа изведнъж, че украинските специални служби веднага обявиха за това, че те фактически са облучили тези бунтовници и са им дали информация за това къде се намира колоната, помогнали си им с използване на дронове или не, поне така се твърди, не знаем точно какво са дали. Това, което излезе като официално заявление, беше от един от представителите на украинското военно разузнаване Андрей Юсов който заяви следното. Бунтовниците получиха необходимата информация и не само информация, което им позволи да проведат успешна военна операция срещу руските военно престъпници в Африка. Това изказване беше началото на един много по-сериозен дипломатически скандал, който се разрасна в последствие защото се намеси и Сенегал. Оказа се, че от Мали имат известни съмнения, че на територията на Сенегал са били обучени точно тези бунтовници. И ако всичко изглеждаше на първ поглед само като някакъв вид предположения, изведнъж самите украинци се включиха в тая посока, като техният посланник в Дакар, столицата на Сенегал, Юрий Пивоваров излезе с един пост в страницата на самото посолство, в който заявяваше, че приветства унищожаването на военната колона, че това, което е станало е много хубаво и така нататък. Съответно, веднага реагираха властите на Мали, които казаха, ето, щом като има такава реакция от дипломатически представител на Украина, явно ситуацията е вече ясна. И което бе по-интересно, реагираха и властите на Сенегал, които се смениха. Може би помните, че имаше съвсем наскоро избори в Сенегал и президент стана Басиро Диомай Файе, който се издигна до голяма степен точно с сходна програма на тази, която виждаме сред военните в останалите. Държави от Сахел става дума за антифренски настроения, за обявление, че те ще се борят с влиянието на Франция, економическо, политическо и така нататък. Въобще е стремеж да променят политическата ситуация в региона. Само, че нещата бяха сложни. Там имаше още един човек, Осман Сонко, който всъщност беше по-скоро. Ментора на президента по-силната политическа личност, но той не получи възможността да участва в изборите, само че президента в последствие го направи премьер. Та да, ето този тандем веднага реагира, извикаха украинския посланник на разговор и излязоха с много остра нота срещу това, което е казал, защото заявиха, че Сенегал няма отношение пряко към конфликта в Украина и не иска да заема страна, а изявленията на украинския посланник са изглеждали като намеса на Сенегал във вътрешните работи на съседно Мали. Съответно се стигна до, както казах, много сериозни дипломатически проблеми. Ситуацията започна да се нажежава още повече с редици изказвания на малийските политици. И в крайна сметка в началото на месеца от Мали решиха да прекъснат дипломатическите си отношения с Украина. Малко по-късно същата стъпка направи и Нигер. Като дадоха сигнал за това, че страните от този регион вече вървят изцяло по нова пътека, но тук причината, която те обявиха, е подкрепа на бунтовници, връзка с терористи и практически пряка намеса на Украина във вътрешните работи на тези страни. От друга страна, тук е интересният момент е, че традиционната организация на страните от Западна Африка, Еколас, ние няколко пъти сме говорили за нея, реагира не както обикновенно, т.е. проевропейски, профренски и така нататък, а напротив, осъди цялата история с унищожаването на военната колона и излезе с много остро изявление срещу подкрепата на тероризма и, така да го кажем, завуалирано също застана на страната на държавите от така формирания нов алианс на Сахел. А, към цялата тая група естествено се включи Буркина Фасо. И от тук нататък нещата започнаха след скъсването на дипломатическите отношения да се развиват доста бързо. Украинското външно министерство Излезе с позиция, че правителствата на тези държави са тръгнали по пътя на сътрудничество с Русия, като дадоха и съответната оценка, че тези стъпки от страна на Мали и Нигер всъщност са жест на солидарност с Москва, което има много сериозно значение, защото започва поляризацията и на държавите в региона африканския. И всичко би било така нормално, ако бе приключило до там, но тези събития съвпаднаха с пътуване на външният министр на Украина Колева в Африка, като той видимо се стремеше да постигне някаква промяна на позицията на повечето африкански правителства, но не се получи. Точно това е интересното, че повечето Държави там реагираха по един много ясен начин, като основната причина за тази реакция бе не, че Украина се е намесила по някакъв начин в региона и че се мъчи да направи контакти там, а заради това, че те възприеха тази стъпка като. Пряка подкрепа на терористите и сепаратистските групи в Африка. И то конкретно в Централна Африка. Това е проблем, с който се сблъскват почти всички страни там. Вие знаете, че навсякъде има много тежки граждански войни. И те са причинени точно от факта че тези държави са създавани до голяма степен изкуствено по време на колониалното господство и при деколонизацията се стига до много сериозни етнически конфликти вътре. Като и в този случай с Мали, туарегите искат да имат собствена страна, искат да имат самоуправление и по принцип те присъстват на много места в Южен Алжирето, в Мали, в тези пустинните региони. Което създава проблеми на всичките страни там. И съответно води до допълнителни сблъсъци между държавите в субсахарския регион. Поради тази причина се стигна. А, виждате ли, ето това е хипопотам. Поради тази причина се стигна и до дадения сблъсък, който пак. Бихме могли да оценим на пръв поглед като нещо не много съществено. Какво като Украина има проблеми в Африка? Нищо свърхестествено. Но тук се стигна и до нещо много интересно. След всичките тези събития, скъсване на политически отношения и така нататък, изведнъж Швеция обяви, че прекъсва цялата си помощ за Мали. Шведското. Правителство каза, че те нямат намерение повече да отпускат никакви финансови средства. Министърът на търговията Йохан Форсел написа в Екст: Не може да подкрепяте Русия в конфликта с Украина и в същото време да очаквате няколко стотин милиона крони годишно да идват от нашето правителство което ви демонстрира един друг много сложен проблем и това е глобален проблем, създаването на новите лагери. Тоест, в момента Украина и политиката към Украина играе ролята на една разделителна линия. Ако сте с Украина, значи Европа ви подкрепя. Ако сте с друга позиция по темата на този конфликт, Европа има различно отношение към вас. Това е една от разделителните линии, които виждаме да се чертаят в момента. И те имат огромно значение за формирането на новите блокове в света. Африка се разделя точно по тази линия, и Русия започва да има все по-силно присъствие в региона. Като тук можем да видим и това, за което ви говорих в началото изложението Армия 24, на което стана ясно на първо място, че ще бъде подписан специален договор с Еритрея за бъдещо сътрудничество. Да, тя не е точно в този регион на Африка, но е много важна с достъпа, който биха могли там евентуални руски бази да дадат до Индийски океан и въобще до този неврологичен в момента регион на Червено море. Обаче, след това излезе информация, че Централна Африканската република, откъдето започна така епопеята на Вагнер в Африка, обяви, че ще подпише специален договор за техническо сътрудничество с руската армия и въобще ще продължат нататъка ускореното двустранно развитие на отношенията. Изглежда обаче, че там имате освен тези чисто военни аспекти на руското присъствие и доста важни политически аспекти. Трудно е да се каже до каква степен те играят ключова роля, но в момента на 11 август се стигна до едно пътуване на премиера на Мали до Алжир. Русия има много преки връзки с Алжир, един от сериозните им извинявам се, малко да погоня мухите. Та е един от сериозните съюзници на Русия в Северна Африка, Алжир. А тук, както разбрахте, в този конфликт с туарегите, Алжир играе важна роля. Това, което излезе на преден план, беше концепцията за нали, военното сътрудничество между тия държави, идеята да се борят за подобряване на сигурността, справяне точно с тия бунтовнически групи. Но интересното е, че премиера на Мали е предложил и нещо друго. Това е един съвсем нов аспект на сътрудничество в рамките на Африка, което можем да видим. Става дума за економическо сътрудничество, като се твърди, че е поканил алжирски компании да участват в разработката на голяма част от залежите в Мали. Там има нефт, има много различни Залежи което вече е съвсем различно това означава, че се прехвърля цялата линия на развитие на континента преди всичко вътре в него. Тоест, ето тези страни от Сахел започнаха да отказват сътрудничеството с бившите колониалисти от Франция, от другите държави от Западна Европа и заместват целият този сектор, който се отваря, евентуално с африкански компании, руски, китайски и така нататък. От тази гледна точка Африка вече изглежда по съвсем различен начин и не е маловажно това, че конфликта, който имаме в Европа, се прехвърли там и започна да чертае нови граници, а се оказва, че Русия Явно има дипломатическо преимущество в този регион. Те първа може да очакваме. Разширяване на сблъсъците там. Украина даде заден ход. Между другото, Юсов в последствие каза: Ама не, аз нямах предвид това, че ние сме ги вооръжили и така нататък. А няма такова нещо, но вече е късно. Защото от тук нататък съвсем категорично повечето правителства в региона ще разглеждат Украина като страна, която подкрепя тероризма в Африка. И това определено ще създава допълнителни сериозни проблеми на. Европейското влияние там. Защото Европа пък подкрепя Украина. А повечето страни в Африка имат силен антиевропейски сантимент в момента. И така виждаме натрупване на много-много допълнителни елементи. Ето и с политиката на Швеция едва ли можем да смятаме, че ще се стигне до нещо хубаво в този регион. И ми се струва че не е никак много важно, защото тук виждаме и още един важен елемент от битката в руско-украинската война. Това е опита на Украина да привлече на своя страна тъй наречения глобален юг. С тези изпълнения в Африка смятам, че по-скоро те загубиха своето присъствие там, въпреки че в началото голямата част от държавите съвсем ясно и целенасочено подкрепяха Украина, точно защото те имат проблеми с суверенитета и съответно подкрепят идеята за пълен суверенитет на отделните страни в границите, в които имат. Сега вече нещата ще изглеждат по-различни. Имам предвид в ООН, е, въобще изцяло на международната сцена, това е нова картина, която се очертава. И заради това Африка не е никак маловажна, защото често чета в коментарите какво е значението на Африка. И значението на Африка е огромно, и Латинска Америка е изключително важна. Това, че страните там са на пръв поглед по-бедни, е моментно състояние. Потенциала човешкия на тези държави е огромен. Ресурсният им потенциал е огромен. Ако те получат възможността да се развият бързо, а това рано или късно ще стане, Европа и Запада ще са тези, които изостават при условие, че не могат да си сътрудничат с тях. В економическо отношение това вече се вижда, защото ето французите търсят откъде да взимат уран в дадения момент. Ето един друг интересен пример в тая връзка. Протестите, например, в Сърбия, които се вихрят в момента, са свързани с желанието за откриване на литиеви находища в страната, което е част. От, ето тези въпроси. Европа няма находища на литий, заради това западните компании търсят възможността да получат достъп до всичките такива ресурси. И крайното отражение е това, което виждаме. Там има и много допълнителни политически фактори, доста интересна е историята. Много се радвам, че бяхте с нас на тази разходка. Надявам се, че ви е било интересно. Успяхме до някаква степен да се преборим с мухите. Надявам се, че не са ви дразнили много. Ще се видим скоро и ще говорим по много други различни теми.